За последиците от санкциите по закона Магницки и за външната политика на България, за гласовете за импичмент на президента Радев, за изборите на фокус е президента Росен Плевнелиев. Здравейте! Радвам се, че сте тук. Благодаря. Тук партиите в България, в които има санкционирани по Магницки, общо заето се държат все едно ситен дъжд вали. Вие какво мислите за втората порция излезли имена? Видяхме много смислено интервю, тежки и правилни думи на световен лидер, човек, който стои в основата на този закон. Не бива, не само международното общество, но българите, обикновени човек в България, да остава с впечатлението, че, както видим, тук нищо няма да проистече, ще заметем нещата под килима. Едва ли нещо се окаже, че в крайна сметка те американците, това е само въпрос на геополитика и като че ли не можем да извадим никакви доказателства. Посланието към народа е много тежко. Че дори и Съединените щати след цялата кампания и мощта на Америка като така, в крайна сметка не могат да направят нищо на, например, на един Делян Певски. Да, той действително от първите редици в парламента и ДПС го подкрепя, обяснява, че е ценно за партията. Като президент, според вас, какво означава за вас казаното и от Бил Браудър? Той казва, че и много други държави гледат с недоверие към България в момента след санкциите. Това така ли е или е преувеличено? Така е. Днес България на никъде. Наистина, на никъде. Без план, без посока, запокитени някъде в периферията, много тежки провали на геополитическата, на международната сцена, гарнирано с много тежка комбинация от кризи, основно политическата е една от тях, която допринася и всичко останало. И когато нашите политици, действащите в България, не успеят да се договорят дори за минимума на смислени, важни законопроекти, които да минат така, че международната общност да каже... България има поне желание да се раздава справедливост. Институциите, независимо от политическата криза, имат зелена светлина да работят. Той смятате ли, че ГЕРБ ще доведат до край след изборите приемането на антикорупционното законодателство, каквато заявка дава? Да. Винаги съм бил убеден в ГЕРБ нещо повече. Аз имах пълен карт-бланш заедно с господин Паси, като видни преговарящи при последните избори на контактната група в рамките на нашото членство. Имахме пълен карт-бланш да преговаряме за всичко. И ако имаше искрено желание тогава от лидерите на ПП и ДБ, ние ще да сме далече напред в това законодателство. И вие ли смятате, че като Борисов, че ако това антикорупционно законодателство беше прието, тогава нямаше да се случи този списък Магницки? Не мога да кажа същото, но ще кажа следното. От една страна Магницки е много ясна геополитика. Ако погледнем целият списък защо на всички... Защо го наричате геополитика? Обяснете го на зрителите. Защо наричате излизането на списъка геополитик? Защото Съединените щати, Обединеното кралство, аз искам да видя Европа там, са в пълното си право да накажат, да санкционират всички, които правят бизнес, сенчест или дори какъвто и да било, с режима на новия Хитлер, с Путин. Това се е едно да санкционирате на времето тези, които са правили бизнес с Хитлер. Това би могло да попречи на разрастването на един световен конфликт. Но Горанов какво прави в тази? Именно за това мисля, че темата с Горанов е много странична. Тоест, ако кажем, че Съединените щати са в пълното си право да санкционират всички по руска линия и ние видяхме русофили, руски енергийни интереси, не мога да предположа дали има руска линия. И по същия начин не мога да предположа, това е изключително важно, ако има пък директни доказателства за корупция. Се извадат. Най-после, от думите ви обаче излиза, че за американската страна има руска линия и в това. Така ли? Би могло да бъде, защото в крайна сметка вие виждате, тая че руска този линия закон... може ли да е така наречения турски поток, който го наричаме по всякакви начини, който даде възможност на Путин да заобиколи Украина? Много ми се иска да има малко повече яснота от хората, от които зависи това, за да не влизаме в тази теория на конспирацията. Всички ние. Добре, наистина българските институции. Да, българските институции да разсеят всякакви съмнения първо. В случая с Горанов, може би и с Пеевски. За корупция ли става въпрос? Или става въпрос за геополитика? Според вас партиите, в които има санкционирани, реагират ли адекватно в този момент? Гледна точка на ГЕРБ мога да кажа, че Борисов винаги действа много бързо. Тоест още при 3 години, когато стана скандала с Бошков и така нататък, Борисов се прости веднага с Горанов. Въпросът е обаче, когато режеш, дали това е достатъчно?
Защото все пак това поражда един много основен въпрос и той е логичен. Когато втория човек в държавата е уличен в корупция, какво се случва с първия в държавата? Дали той е замесен в това или не е замесен? Това е изключително логичен въпрос. Но вижте, в момента цялата власт е в ръцете на Радев, преди това беше на Кирил Петков. Така извадат тия доказателства. Ако не работи прокуратурата, обаче тогава как се вадат доказателства? Имаше много други механизми. Имаха техен министър Рашков, който правеше самостоятелни разследвания. Ние видяхме какво се случи с Рашков в момента, в който той може би щеше да оглави един антикорупционен отбор. Моя апел към всички е, ето идват нови избори. Да. Дайте да хванем последния влак на тази промяна, която и българските граждани очакват. Тази реформа трябва да се случи, да засилим институциите. Знак на добра воля на всички политически партии. Нека по списъка Магницки да се направят специални екипи. Моя апел и към Европейската комисия. Тя има ли специални екипи, които да работят тук на място? Разбира се. Защо не? И специално аз апелирам към Европейската прокуратура. Тя виждаме, че доста сериозни трудности преживява в последната седмица. Има европейски делегирани прокурори в България. Нека да се задействат. Нека те да работят с американските партньори, британските. Нека да се види истината. Нека да се раздаде справедливост. Ами ако това се окаже... Това е апел ви като опитен политик, да, и за да може да решим този казус. Да не изпадаме в теории на конспирация. Можем да имаме две различни групи. Европейски делегирани, плюс местни, с международна група. Действайте, нека най-после се раздаде справедливост. Ами ако се окаже, че дори и срещу Пеевски американците нямат нищо. Тогава какво означава това? Къде сме тогава ние? Вие какво си мислите би означавало това? Това е интересен въпрос, който задавате. Това е интересен въпрос, аз си задавам много въпроси, аз си задавам и другия най-елементарен въпрос. Ами ако погледнете индекса на Transparency International за борба с корупцията, там България заедно с Румъния, нали ще съгласите, Румъния, Гърция, Хърватска, Република Северна Македония, Молдова, това са държави, които имат еднакво ниво на корупцията. И всеки българин би се съгласил с тази теза. Защо наказанията в България са в пъти повече? Отколкото, например, в една Сърбия или в Гърция или в една Румъния. Въпрос само на корупция ли е? Вие какво мислите? Не е само на корупция, за съжаление. И на геополитик. Забравих да ви питам се, и за да затворим тази тема. Че тази тема може да се обърне срещу демократичното развитие на България. Ако се окажа, че няма доказателство, а било само геополитика, тези хора ще станат герои. А Америка ще изгуби своята тежест, което аз не искам да се случи. Президента Радев, като казахте геополитика, каза във Варшава, че освен оръжия, трябва да се търси и пътя на дипломацията. Имаше тук една грешка в дублажа в интервюто. Пътя на дипломацията, не на демокрацията. Според Бил Браудър, това е наивно. Вие какво мислите? Бил Браудър, бащата на Магницки. Аз апелирам, като всички тия измислени миротворци в България, като Румен Радев и Корнелия Нинова, ако истина са поне мъничко честни, като говорят за мир, да се обърнат, ето, пред българските медии, пред българския народ, към този, който наруши мира, който взриви международния правов ред, Путин, и да му кажат, господин президент на Руската федерация, вие нахлухте незаконно в Украина. Спрете се. Дайте да седнем на масата да преговаряме за мир. То е нещо, което всички повтарят, всички световни лидери. Спрете се. Но въпросът е, пътя на дипломацията може ли да бъде използван в тази ситуация? Тази война е екзистенциална. Тя е не само екзистенциална за режима на Путин, нали, на съвременния Хитлер, който реши да напада нациите просто заради... Спомнете си, няма нищо случайно. Той надписа едно писмо до всички европейски лидери, особено до Байден, в което каза, изтеглете американците войските си от посочи България. Тоест Путин си играе, преди да нападне Украина, той написа това писмо и той каза много ясно, ай, тия държави, американци, изтеглете се от тях, защото това е моя сфера на интерес. Тоест, иска ли президента Радев и Корнелия Нинова и тем подобни да осъдят България да бъде част от руската геополитическа сфера на влияние? Мой въпрос към него. Второ, самият Путин много ясно и категорично написа едно есе в 5000 думи, в което каза, че Беларусия, Украина, Русия са едно, единството, тройката на славянските интереси. Аз ви казвам, че ако режима на Путин спечели тази война, той ще интегрира и Беларус,
и ще стигна до Полша. Има ли опасност за България, според вас, ако категорично спечели тази има. Разбира война? Разбира се, че. То. Защото Путин много ясно заяви, България в моята геополитическа сфера на влияние. Написа го. Как оценявате думите на президента Радев, че ще наложи вето за руското ядрено гориво, ако се наложи? Радев е новия Орбан. Той ни позиционира там, където, за съжаление, Орбан се позиционира. Двамата говорят по един и същи начин. Опорните им точки са еднакви. Това са опорните точки на Кремъл. Много жалко. Това какъв сигнал за останалите държави, според вас? Защото Радин... Връщаме се една година назад. Президента Радев каза, че Русия ще спечели тази война. Тоест Хитлер ще спечели войната. Цитирам българския президент. Второ, Радев на два пъти каза, че Крим е руски. Радев казваше, отиде в Полша, за да каже, че санкциите срещу Русия не работят. След което започна да повтаря теза на руснаците, че специалната военна операция е неговата дясна ръка. Ето ви, цитирам вчера Румен Радев. Излиза пред медиите и казва, пропуснали са възможността за триъгълни сделки. Добре, ама какво означава триъгълна сделка? България дава старото си 40-годишно руско въоръжение, при което ние сме на никъде с това руско въоръжение, защото не сме съвместими с НАТО. Ние имаме една... От това, което казвате, извинявайте, че ви прекъсвам, смятате ли, че са правилни гласовете за импичмент на Радев, които се чуха подети от Атанас Атанасов от Демократична България? Категорично неправилни, една отново много тежко неразбирателство. Неправилно е това, защото политическите тези на Радев са едно, съвсем друго е, кажа така, неспособността на проевропейски сили в България да направят нещо заедно. Отвъд ясното русофилство на Радев и неговата невъзможност. Тоест няма основания за импичмент на президента и би било грешка. Има много основания за импичмент, но не в момента. Аз написах статия преди много време, кога и как Румен Радев наруши върховенството на закона в тази държава. Той нарушаваше системно конституцията. Тази статия е факт. Прочетаха 400 000 българи. От това, което казвате, но обаче не е сега момента. Когато има основание, защо да не е момента? Чака ни много тежък сценарий, който е и за мен е фаталният сценарий за България през тази година. Това е сценария, в който в крайна сметка Путин и неговия план за България ще победи. Питам се да обясня. Виждате как в разтърсене на една седмица... Само, извинявайте, за да довършим темата. Вие казвате, е че президентът е нарушил конституцията и че е извършил държавна измяна. Не държавна измяна. Той е нарушил конституцията. Той не е извършил държавна измяна. Друг е въпросът дали от тук нататък това, което той прави, може да се третира като такова. Вижте, на къде сме тръгнали? Питам ви, ако в рамките на една и съща седмица стартират два референдума, които целят да извадят трайно България от нейното европейско и демократично развитие. Единият с налагане на президентска република, другия с ваденето на България от еврозоната за още 20 години. Тръгнаха в една седмица. Има ли някакъв план според вас? И вашата мнение. Да си помисли мъничко. Ако се окаже, че всъщност дори да не събера 400 000 подписа, те трябва да отидат в Народно събрание, ще отидат в следващото Народно събрание. Това Народно събрание ще бъде толкова разклатено на никъде, евроатлантическите сили дълбоко разделени в братоубийствена война. Ще тоест, трябва това да вземат ще бъде една допълнителна решения, тежест. Нестабилност за невъзможност за съставяне на правителство. И тук стигаме до изборите. Защото ако организаторите, например, от Възраждане получат шанса този референдум да мине през Народното събрание, ние отиваме на референдум, който ни вади от сърцето на Европа и ни слага в рамките на флапите на Путин. Вас, ако как ще обаче... се... Да, довиша. Само да довърша мисълта. Ако обаче Народното събрание има смелостта и доблестта да каже не може да пуснем такъв референдум, ще имате от две десетки хиляди протестиращи, което ще доведе минимум до това, че ще има допълнително напрежение да не се прави правителство, което ще доведе още няколко месеца власт на Румен Радев, което ще доведе до това, че 2-1, гарнирано с референдум, е сценарий, който обслужва единствено и само геополитически интереси на изток от България. Доста тревожни думи от бившия президент. Имам един последен апел към ИПП и ДБ и ГЕРБ. Имаме последен шанс. Водете позитивна кампания, дайте решение, спрете с братоубийствената война и търсете възможности, последен шанс на тези избори да се направи правителство. Благодаря ви. Благодаря.